Първото Иван Вазов, част 2, глава 13. Радостна среща. Вчера, щом Колчо излезе из Баймичови и запъти се тиришката на улицата, за голямо очудване на минувачите, за да иди при радата да вземе нюждето. Той път той реши да бъде по-стержен. Пантерските му скокове, които зашемитихата и силно мъжете, сега можеха да оплашат до полуда едно и така слисано момиче. Но това самообладание беше по-горе от силите му. Той чувствуваше, че тая предателска радост ще го задуши, ако за един миг поискаше да й тури юста. Кога приближи до Ратината врата, той усети как се разтупа сърцето му. За да го заглуши, той запя на сила шеговития си трупар. Вратата тотчас се отвори. «Колчо, добре дошъл», каза Рада приветливо. «Радке, чуждо ухо няма ли тука?» попита Колчо. Самичка съм, бай Колчо, както си Авга. Колчо вече се задъхваше от вълнение. Седни и почини си, Колчо, покани го Рада, която взе вълнението му за уморяване. Той се изправи пред нея и двете му слепи очи гледаха внимателно в нейните. Радке, дай ми юждето, каза той изведнъж. Това беше всичката отстъпка, която можа да направи на съветите на разума. Нарада се преметна сърцето. Тя усети, че има нещо радостно, дори страшно. Той Колчо, някой ангел го водеше тук. Какво е Колчо? Радке, радвай се много, ама много да се радваш, чули? Защо те викат Радка? И Колчо взе да подскача като дете и да пее, за да се удържи. Госпожа Серафима и кротка Херовима, прекрасната епоха, светило на метоха. Рада занемя, тя огади, тя само пошушна. Колчо, не ме плаши, бре. Аз не те плаша, ама ти казвам да се радваш. Той е жив. Колчо не удържа решението си взето на улицата, за да обади на Радка постепенно радостната вест. Това по-беше възможно за един окат, на когото хиляди външни впечатления можеха да залитат развълнуваните чувства. Но слепецът се намираше в един океан от тъмнина, усещаван сега само от една лъча, населен само от една радост. Ако не казваше по-скоро с думи, трябваше да каже с скокови и давчания. Все едно, душата трябваше да се излее, без забава. При думите на Колчо, които тя предугади, със сърцето момата се облегна до стената, за да не падне. Има велики радости, както и велики скърби, които слабата човешка природа сякаш не е в състояние да пренесе, а тя пренася всичко. Заедно с голямата напрегнатост расте и пъргавината на душата, когато тя е здрава. Може би, че тайният инстинкт на сърцето я приготви по-утрано. Тя завика в полуда. Жив! Боже мой! Де, кой ти каза, Колчо? Жив! Той жив, Болчо! Ах, мамице, дали няма да умра от радост? Какво да чиня сега? Сълзите й дойдоха на помощ. И в тях се изля половината поток на кипещото чувство, което я задушаваше. Колчо, по-спокоен вече, и разказваше подробно ненадейната си среща с Бойче, на вратнята на Мича бе задето и нова, що последва. А кога ще дойде? Надвечер, помръкнало, па имат сега и много работа. А, Божечко, Божечко, стискаше си ръцете и се смееше през сълзи Рада. Такъв миг тя беше възхитително хубава. Колчо, благодаря ти, Колчо, благодаря ти, каза тя, пренесена от радост. Натиснете камбанката, за да не пропуснете ново качване в канала. Всичко е напълно безплатно. Колчо си излезе и той с облегчена душа. Това нежно и предано сърце беше щастливо от чуждата радост. Природата, която му бе отнела всичко, оставаше му тая способност в утешение. Рада се възчуди какво да стори сега. Как да дочака мил гост, как да прекрие посещението му, да каже ли на къщните, да не каже ли, да иде при тях, тя ще залудува там, да стои тука, тя ще се пукне, за да убие вековете, което я отделяха още от Бойче, тя се шъта, затреби стаята, поприглади се, понакити се пред огледалото, на което се усмихна и му се изплеси, като видя, че е хубава. После
по-свободня, завъртя се на един крак като 5-годишно дете и запя нещо, на което смисъл не обираше, па нито чуваше. Ума ти беше на вратата и най-слабият шум я правеше да трепва като птиче. Тя беше тъй щастлива. Идвам днеска вечер, потъмно, Огнянов можа да тръгне от манастира, за да посети Рада. Тя живееше у баба Лиловица, отделно в една стаичка, в дъното на длъгнести е пухнал с лисните у вълшки двор. Отвън до стаята беше прилепено одърче, тъйто Рада ден я работеше и четеше на сянка. Не си изгледаха очите да чакат 2 дни. Тия дълги часове, пълни с трепете на ожиданието, жегливи вълнения, безпокойства сториха и се по-дълги от векове. В нетърпението си тя излезе вън на двора. Нощта напредваше. Звездите блещукаха като живи брилянти на небето. Из пречистен и утихнал въздух се лееха тихи благоухани от цветята в съседните дворища. Най-силно се чувствуваше ароматното дихание на една кичеста акация. Листата на дърветата в двора сладко дремливо шушнеха и трепереха от милуките на нощния зефир. Тишината беше чудна и тайнствена в тая безлунна нощ. На гредата над одърчето двете ластовички, пробудени от шума на Рада, погледнаха сънливо от гнездото и пак се сглушиха една до друга. Някакъв любовен дъх, някаква радост небесна и неуловимо вееше навсъде. И всичко, и това лазурно небе, и тия брилянтови звезди, и този въздух, и тия дървеса, и ластовички, що се топляха в пуховото си легло, и цветя и миризми, внасяха в душата благодатно успокоение и говореха за мир, любов и поезия, и за безконечни звонки целувки и сладката нощна тишина. Рада купнееше, когато най-после Огнянов тропна на вратата. Тя усети, че краката й се подвиват, но тя хвъркна и отвори. Любовниците се прегърнаха и слепнаха устните си в дълга, гореща целувка. Един поток от радости трябваше да се изкаже сега в няколко повторени целувки, в няколко прекъснати думи. Подир първите бурни излияния, двамата любовници, честити и сияещи, се поуталошиха. Те не можеха да се нарадват един на други. Рада беше прелесната и осветена от любовта си. Ми се струваше Бойчо по-хубав това селско облекло, из което по-рязко излазяха умните и изразителни черти на мъжката му физиономия. «Та какво правиш ти, Пиле?» казваше и той. «Та ти, клето дете, си се преобърнала на страдалница. Аз те убих, аз те принесла жертва, Радо. И ти нито ме кориш, ама все тая любяща душа, това нежно сърце, родено само да плаче, да милее и да се гали. Прости ме, прости ме, Радке!» И Огнянов изтискаше ръцете в своите и се губеше в дълбочината на големите и блестящи очи. «Да те простя? Няма да те простя!» – викаше тя галено сърдит. «Та какво е това от тебе? Да умираш и аз да се не мъч, па поне да ми обадиш се, но словце! Ах, Бойчо, Бойчо, не дивай ти умира за Бога! Няма да те оставя, искам да бъда все при тебе, да те вардя като очите си, да те обичам много, много и да ти се радвам. Ти си страшно страдал, Бойчо, нали?» «Ах, Божичко, каква съм луда! Нито те питам как си минал, какво си пътил през толкова месеци, през тия страшни векове за мене. Много патил и много премещия, Радо, но имал един Господ за нас и пак се избрахме. Не, не, ти ми разкажи по-тънко всичко, всичко. Аз искам да зная, да то такива истории си тъчаха за тебе, такива слухове и дни от други по-проклети. Боже, как нямат хората милост, а ми измислюва такива неща. Разкажи ми, Бойчо, сега си жив и при мен и аз мога куршлийски да изслушам всичко, каквото си изтеглил, колкото страшно и ужасно да бъде». И тя го гледаше умолително с неизразима любов и участие. Бойчо не можеше да откаже на молбата й. Тя имаше право. После и нему беше приятно и той сам беше жаден да подели душата си с един любим човек, с едно отзивчиво сърце. Възпоменанията за минали страдания, за претеглени нещастия имат някаква особена прелест, когато се изливат в минути на щастие. Бойчо разправи просто, но не сухо и бежешката, както вчера на комитета и после на Викентия. Приключението си от кога остави бяла черва. В ясните детски очи на Рада живо се отразяваха вълненията на душата и прислушането им. Той прочиташе ту страх в тях, ту милост и участие, ту тържество и радост.
Тя гълташе всяка негова дума, тя преживяваше и пречувствуваше всичко и не сваляше от него поглед, който го сладко гореше и опиваше. А, Бойчо, някой те предаде, извика тя безпокойно, когато разказа дойде до нападението на Огнянова в Алтановското ханче от турците. Не зная, не смея да окривявам българин. Може би сам си издадох турското кафене с някаква неблагоразумна обноска. После, питаше нетърпеливо и развълнувано тя, аз чух и стаята си стъпките на турците и разбрах, че идват за мен и ми притъмня пред очите. Виждах, че надежда нямаше, бях изгубен. Извадих револвера си и се спрях зад вратата. Шест куршума имах, петя щях да подаря тяма, а шести оставих за мен. Боже, Боже, какви минути! Аз не знаех, може би, аз съм се смеяла тук. Ти трябва да си се молила, Радо, защото Бог се пак умилостиви и ме избави от явна гибел. Той е направил чудо, Бойчо. Да, чудо, ако щеш. Той заслепи турците, наместо да влязат в моята стая, те влязоха в първата към двора. Хана, както после разбрах, току преди малко пристигнал някой си таксилдарин от Пловдив, грък, и той ми бил съседът. Види се да е имало голямо сходство с мен и това е заблудило за птието, което ме бе видяло прежния ден. Рада въздъхна облегчено. Аз чух глъчката, познах, че има недоразумение, че след една минута щяха да бъдат при мен. Една минута само ме делеше от тях, от смъртта ми. Аз сега не помня как съм изкъртил една пречка от прозорчето и съм се хвърлил долу на пътя. На пътя нея ми, в реката, която беше замръзнала. В рода ни се ледят и аз до колени затънах в студената вода. Дор се мъчех да изпълзя на сухо, заглуши ме страшен гърмеж. 5-6 пушки гръмнаха над главата ми из прозорчето. Те ме не удариха. Тогава търтих на бяг. Един луд бях. Колко време съм търчал из тъмнината, отдека съм минувал, не мога да знае. Тебе те гонеха? Да, до ней ти си чувствувах това, но после нищо. Аз бях влязал в гората, беше нощ вече. Вятърът режеше, панталоните ми бяха замръзнали и приличаха на дъска. Аз вървях 2 часа на запад, сипал по полите и положив пресигнал в село Овчери. Добри хора там ме приеха и изгряха. Само един пръст на крака ми измръдна, но слава Богу. Там пресидях 2 недели, но пуших се да не довлека беди на хората. Аз влачех подире си бедите и преминах в Пирдоп, дето братът на Муратлийски беше учител. У него пролежах 3 месеца болен, нещо като тежка болест. Клети, Бойчо, ти си бил простинал по кърища и планини цяла зима. Ти си цял ученик, каза Рада състрадателно. Златно сърце беше той момък, братът на Муратлийски. Той ме гледа като майка. Какъв благороден българин, каза Рада покъртена. И патриот голям, той ми се отплати двойно и тройно за една моя услуга на брат му. После, какво стана? Като оздравях, той ми снабди с разновски, даде ми тия нови селски дрехи и ми изпрати със сълзи на очи. Аз тръгнах за насам. И тебе те никой не позна? Бойчо, пази се тука. Огнянов беше свалил гуглата си и връзката. Той се изправи пред огледалото, прехлупи шапката си, приправи се в главата и лицето и се обърна доста приначен. Познаваш ли ме сега? Та ти ако щеш си тури маска, аз пак ще ти позная. И аго виж какъв ми гледа. Какъв си смешен, Бойчо? Смееше се тя весело. Ти ме познаваш, че ме обичаш, но чужди ти хора отде ще се догадят. И който мрази има остри очи, не се шикувай. За такъв познавач аз имам това, каза Огнянов. Като подигна кебенцето си, показа главучките на 2 револвера и на кама, които се подаваха из пояса. Кръвнико, изсня се Рада. Госпожа Хаджирова, ама право ни мала. Аз ако към кръвник, ти си противоположната крайност. Ти си херовимче. Подигравай се с едно бедно момиче. Напомням ви да се абонирате за канала, ако случайно сте забравили. Натиснете червеният бутон. Той пак седна. Е, продължавай, разкажи ми, как дойде до тука? Ами кои са тия Муратлийски? Питаше Рада, която 2 пъти чу това име. Бързобей Гунеков, брат. На немец е тука, фотографът. Да, Радо, това име е лъжливо. Него го викат Добри Муратлийски. Той толкова немец, колкото и фотограф. Той избяга от Старозагорското въстание. Аз го прибрах тука и го скрих по това име. Той ми е стар другар и твърде предан човек. Ти се обръщай до него смело, когато ти стане нужда.
Рада го погледна стресната. Че защо ще се обръщам към чужди хора? Аз нямам нужда. Ти знаеш, че живея от спестеното, от учителската заплата. Аз ти го казах да го не гледаш като чужди човек. Ами ти къде си? Аз тръгвам, Радо. Ти тръгваш пак? Кога тръгваш? Как оставяш мене? Тая нощ още след 2 часа, каза Огнянов. Като погледна часовника си, пак го мушна в пазвата на абичката си. Рада привледня, ти тръгваш тъй скоро. Не съм ти още видяла. Трябва да усъмна вкъ, аз съм с мисия, па освен това аз не мога вече да остана в бяла черква. Жално, че не успях даже да благодаря на бай Марка за неговото великодушие към тебе. Тъй към мене малко ли го показа? Ах, благородни души има между нас, Радки, и това ме кара да обичам още по-силно България. Обичам я тъй силно и за това, че я ражда прелестни създания като тебе. Бойчо, защо отиваш? Ах, Божичко, не е по-добре отведи мене. Ти трябва да ходиш. Ти си се пожертвала за България. Изведи ме из този черград, дори ми в някой село, дето по-често да ти виждам. Не, ако щеш, не кара и мене нещо да работя за народа. И аз съм българка, и твоят идеал е мой, Бойчо. И ако ти умреш за България, и аз ще умра с тебе. Но да не се делим, страшно е пак да остана сама. Но да не се делим. Да бъра хиляди страхове за тебе, да слушам все черни известия за тебе. Боже, как е сега добре? И тя си тури ръцете на раменете му. Радки, твоето положение тук и аз го виждам. Неприятно е много, каза Огнянов угрижено. Аз усещам онова, което ти ме не казваш. Тебе те преследва тук моите врагове, нали? Зловата на хората ти не прощава нищо, зная. Ти си жертва, бедна Радо, но предразсъдът си подлост людска. Не е само една Хаджирова ама тук зная. И ти го понасяш мълчаливо, ти си героиня за мене по страдание. Бедни ангел, великото дело, което ме е погълнало цял, не ме остави минута и за твоята участ да помисля. Аз съм кораф егоист, аз съм виновата. Прощавай, Пиле. Ах, Бойчо, Бойчо, ако ме оставиш пак, чини ми се, че ще те изгубя завсегда, че няма да те видя вече. Продума Рада и очите увлажняха. После прибави тихо и молително. Не ми оставай тук, Бойчо. Живееш ли, мреш ли, искам да бъда при тебе. Аз няма да ти бъда препятствие. Аз ще ти бъда помощница. Аз ще направя всичко. Само нека ти виждам по-често. Не, ти не можеш нищо. Революцията изисква мъжка сила, кръвожадност, безпощадност. А ти си ангел същи. Ти извърши вече дълга си. Левското знаме, дето изработи твоята ръка, ще ни разпали и въодушевлява. Това е доста за една българска мома. После като помисли, прибави. Слушай, Радо, дохаждаш ли в Клисура на гости у госпожа Муратлийск? Тя живее сега в Клисура. Аз ще изработя това. И там са опасности, но поне да се отървеш от тукашните интриги. Навсякъде, дето тебе бих виждала. Аз съм агитатор в онази околно сега и там съм по-притулен. Бяла черква ще дойда пак, само да подигна въстанието. До тогава ще се виждаме, Радо. После Бог знае кой ще излезе жив из борбата. Тя ще бъде кървава и велика. Стига Бог да благослови оръжието ни, стига отечеството ни. Това наше измъчено отечество да възкръсне из борбата окървавено, но свободно. Та с Радо ще умре за него. Една тъга ще ми остане за този свят, че тая смърт ще ме раздели от тебе. Вярно, защото те обичам безпределно, мило дете. Защото ти владееш моето сърце. Той е твой, но животът ми, а той принадлежи на България. И ще знае, че ще има бремена душа на земята, която да ме пожали и да пролее сълзи на моя гроб неизвестен. По Бойчовото лице мина облак. Рада го хвана за ръцете развълнувана. Бойчо, но ти ще оцелееш, Бог ще запази такива герои за България, ти ще бъдеш славен. Бойчо, и аз ти ще щастлива тогава. Бойчо поклати глава недоверчиво. Ех, ангеле мой, каза той, но се пресече. Пък като я хвана и той за ръцете прибави. Радке, каквото и да се случи, аз искам да ми бъде съвестта спокойна. Аз може да загина, аз почти чувствувам това. Мълчи, Бойчо. Слушай, аз може да загина, Радо, защото отивам да срещам смъртта, но искам да бъда малко спокоен за тебе. Ти свързал у мене съдбата си. С мене,
осъдени и отвержени, ти ми направи най-щастлив с любовта си, ти ми пожертвува нещо по-скъпо от живота си, честа си и горко изпати за това от света. Ти забрави всичко за мене. Искам, ако умра, да знам, че ти оставаш честна жена пред Бога и пред хората, ако не щастлива. Искам да носиш моето име, името Огнянов. То не е с нещо безчестно запетнено. Радо това име. Когато дойдеш в Клисура, ще повикам свещеника да ни венчае и благослови. Там ще помисля за твоето обезпечение. Баща ми е заможен и ме обича. Той ще изпълни последната воля на еничкия си син. Аз бих направил това тука, но е невъзможно сега. Ние можем сами друго да сторим. Аз нямам пръстен, Радо, да ти дам ни златен, ни железен. Желязото ще нося той за неприятелите. Но няма нужда над нази Господ, великия праведния Господ на България, на потъпканите, на съкрушените сърца, Господ на страдущото човечество. Той види, той чуи. И като лови се ръката, той коленичи. Да си закълнем пред неговото лице. Той ще благослови нашата честна връзка. Тя коленичи. И устните им промолвиха някакви слова, чути само от вишния.